Точно вече! Мони владее топката към полето на отсрещния отбор. Ето го първия състав е тези. Втората ези. Що стана? Как ще обуват чорапите в И ето, гледайте! Не. Те се събуват. Само краката снимам. Слагаме бутонките. Говорете. Айде, аз само краката снимам. Добре. И ето! Слагаме зелените кецки. Мале, не мога да ги сложа. Ето го! Това е този човек. Аз снимам в края. И този човек игра в един отбор, защото те тук всички. Те е тук. Ти прият джапанките. Малко теснички, ама... Този човек пожела да остане анонимен, в гърба се вижда само. Аз не ми се губиш чорапите! Не ми се губиш чорапите! Си бяха без чорапи. Това е чехотейките от тебе. Чакай, Мали! Играйте! Маче започна! Тихо бе! Не бе, то запаливате. Не трябва, не, Ваня се избива! Ваня се избива! Тихо бе! Тони, нема бе! Аз по принцип се гласувам маче, нема па. Тихо бе! Нема бе! Бива! Ти не знаеш кога е това. Втори в топката! Мълчи! Влади отнема. Ти не можеш да ми кажеш нищо. Аз пия си взема една пръчка от там да скруша някой джам. И той! Влади, пуска! Криси се разби. Криси падна. Здравейте, училище! Топката Станислав! Мони пробива. Та мине. И... Наско се успява да му вземе топката. И Мони стреля! И това е невероятно англиче, дами и господа! И ето! Гола! Наско тръгва! Аре, зади ме бе! Капитаните се псуват! Аре, зади ме бе! Да, те ще окарам, бе! Топката е в Мони. И Мони опитва се на скопосан удар. Топката попада в ръцете на Криси. Криси избива напреде. И Станислав не може! Ваня ще не отиде! Невероятен пропуск! Резултат 1-0 за отбора на Тони. Корнер, дами и господа! Да отиваме да снимаме от по-близо, че става напечено. Се качи го в село горе на бреденца. Знаеш кое? Здравейте, аз съм един от играчите. Мамка му. Който съм? Аз съм в отбора на Влади. Чао! Леле! Накъс те изпълнява! Да приближи малко! Наката! Готов е! Стрелба! И гола! Наката топката! Джапанката изхвърча! Това е шанс за другия отбор! И да потичаме малко и ние изтреболяците! Точно този отбор! И топката!
Здрасти, Ванеса. Стрелба! И ръката! И това е, дами и господа! Ето го голмайстора! Ама Ванеса го вкара. Всъщност Ванеса подаде. Оле, Мони! Мони, изнесе топката, дами и господа! 2-1 ще стане. Да приближим. Но не, Мони се издани. Се тръгне! И Криси фаща в последния момент! Стрелба! Ливели ще бъде Водо! Водо с топката! О, Боже! Топката във Влади, дами и господа! И стрелба! Не! Тони се да взима! Наката! Какъв зелен плондър! И весело седи! И не може да докопа! Топката на взима! Станислав се иззъмва! И брат Тито в същия момент взима топката! Но топката във Ванеса същия отбор! Стрелба! И това корнер, дами и господа! Корнер! Да! Ти урете си как Ангел извазва! Аз няма да играя това! Весело, аймите минутех! Кючек джиката! Ето я кючек джиката! Весело! Весело! Врати един кючек! Що бе? Къде ще го кажа? Без 13, само че минута беше 12. Значи топката към Тони. Тони оттава към Монин. Дайте боля! И това е! Това е темен удар! Стига! Оле! Значи топката. Весело да му отнеме, леле! Сега наката. О! И Ванеса е контузена! Асия, ти с кой си? О, Ванеса чиства! Шанса Станислав! И Криси! Аз минаваме с вас! Криси! Еба ти външния! Не сте пиял чешмата! Да, каре!